Първите шамандури на колко метра ги слагате? Това е зоната за спасяване, която е до 100 метра и 2 метра дълбочина. Значи, където е 2 метра дълбочина, там ги пускаме. В зависимост от плажа, може да е на 50 метра, може да е на 80 метра, може да е на 30 метра. Както е в Царево, там са на 20-30 метра, защото там е изведнъж дълбоко. А вторите ги пускаме на 200 метра дълбочина. Това е района на действие, където карат джетови, водни коела, банани и така нататък. Смисъл от първата до втората шамандура? От брега до първата шамандура е зона на спасяване. Да. От брега до вторите шамандури е район на действие. Район на действието. И там са развлекателните. Вторите шамандури на колко метра се слагат дълбочина? На 200 метра. Сега отивам и тях да слагаме. Самата дълбочина, морската? Дълбочината, независимо. Дължината е важната. По регламент, както е дадено, трябва да е до 200 метра. И нашата дълбочина е около 8 метра. Около 8 метра. Защото 10 метра е въжето, 2 метра остава дълж. Нагоре, като дой вълната, да не го скъса шамандурата. Да. Да има тъй наречения дъжд. Сега, докато не са сложени шамандурите, почиващите... Почиващите са до първите шамандури. Те са сложени. Да, те са сложени вече. Първите, така че за тях няма проблеми. Сега слагаме за развлекателните, за района. Те още е рано. Като гледам, никой не се пое, къде са наредени всичките джетовите, ринговите, бананите, всичко е тук. Горе, но за сега няма кой да... Очакваме почиващите вече. Като дойдат вече, тогава. Но ние сме длъжни да го направим, да е готово, за да може като дойдат хората да знаят до къде да се ходят. А това с белите шамандури са това е коридор, водните коридори. Да, водният коридор, който е за всички плавателни съдове. Джетови, банани, рингови, водни коела, всичко излиза и влиза тук, за да ни ударят хората в страна. Това трябва да го има на всеки един плаж. Да, задължително е за всеки един плаж. И спрямо плажа се определя колко коридора има право да държи дадения плаж. Да, добре, благодаря ти.